Държавният бюджет за 2015 е балансиран, каза в Русе народният представител от реформаторския блок Румен Христов. Според него това е единствения възможен бюджет, в който е заложен дефицит от 3%. Той призна, че приходната част не е амбициозна, поради което щяло да има недофинансирани сфери. Когато в един кратък период от време трябва да се поеме кормилото на властта, няма как да бъдат заложени всички реформи, защото де-факто правителството започна да функционира в началото на ноември месец. Трябваше да бъде направен спешно бюджет, за да спазим закона за държавния бюджет, който трябва да бъде обнародван преди края на тази година. В крайна сметка и президента има право на становище и той трябва да има няколко дни. Това, което ние подкрепяме най-вече в бюджета, че той е широко балансиран, т.е. дефицита е в рамките на 3%. Това беше нашето категорично условие за подкрепата на бюджета за 2014 година, за актуализацията на бюджета 2014 година, когато допуснахме свръхдефицит в рамките на 3,7%.